Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 31 на това как един студент по актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Айде да отидем да пием едно кафенце. Нека да си поговорим малко за някои работни ситуации. Ситуацията, в която сме днес, е, че от 4 дена от Еконт не са дошли да ни вземат нашата пратка. Когато говорихме с човек от Еконт, ни казаха, че всъщност шофьора е написал, че е взел пратката, въпреки че не я е взел. Така че много се извинявам на този клиент. Забавянето не е от нас. Също така искам да ви споделя музикалния аранжимент за днес. Не слушаме само Годжира. Наскоро си говорихме за паркетите с фласка и без фласка и съм изпуснала един детайл, който е малко по-фокусиран към майсторите. Паркетите без фласка, както те най-вероятно много добре знаят, имат един лекичък проблем при реденето и сега ще ви покажа какъв е той. Понеже няма фласката, която да го пази, когато го ударите с чука, за да влезне хубаво, то могат да се получат ето такива малки дефекти, както можете да видите, наистина малък дефект, но когато се наредят дъските, се получават малки дупчици. Което в крайна сметка може да развали визията. С него трябва да се внимава една идея повече. Искам да ви напомня, че имаме и декинг, който идва в момента в тези цветове, но може да бъде в който цвят вие пожелаете, като те са на ето такава клек система, с едни иглички влизат едно в друго. Ако вече си имате декинг, искам да ви напомня, че в края на летния сезон вие трябва да го маслите и да го заземите, както и в началото на летния сезон трябва да се прави това. И искам да ви напомня, че ние водим 2 серии масла на Cycrus, едните на водна, другата на маслена основа. Не забравяйте, декинга има нужда от една идея повече внимание, една идея повече грижа, една идея повече любов, защото е навън на елементите, които не са много мили с естественото дърво. За тези от вас, които се интересуват в шевроните, тези, които са зад мен, ние скоро ще вкараме нашата нова колекция и се надявам вие да я видите и да й се зарадвате много, но за тези от вас, които специфично търсят шеврон и ливена кост, ще имаме нови, които ще влезнат много скоро. Днес също така е ден пореден на обработване на нашия сайт. Както можете да видите, вече има една идея по-различна визия. Искам също така да споделя, че в тази жега, айрянче, пийте вода, топло е, пазете се. И мисля с това да приключим нашият ден от мен. Чао за сега и ще се видим отново утре.